Здравейте, това клипче ще покажа Тутракан. Ето я река Дунав. Ето го слънцето. Пече силно. И там виждам някакъв пушек. Ето го Тутракан. И надявам се, този клип ще ви хареса. Ето го слънцето, пече силно. И ето, и там е кулата. Там е кулата. И там има едни кози. Ето ги тичат. И сега ще отидем при тях и ще ги видим по-отблизо. Ето я котрата. Ето я пасе. Тук някаква изоставена къща. Ето. И да видим къщата. Я да влезем сега да я видим. Искате ли? Айде да влезем. Че страшно. Майко, не трябваше да влизам тука. Страх ме е. Ох, че страшно. Ето ги козите. Ето ги. Пасат. О, за какво влезах в тая къща, бе? Я видим какво има на горния етаж. Ох, че страшно. Много страшно, много. И от тук също. Явно тая къща е много стара. Нямам си на идея от колко години е. Някаква е изоставена. Прахоляк. Не знам. Нямам си на идея. За пръв път влизам тука. За пръв път влизам тука и ма изненадва това място. И бах ти гадното. Мизерия. Кочина. Не ще да гледам. И ще се ма ви като има рукца там. Ежо го. Има рукца. И той е Тутракан. Всъщност не съм го показал целия, ама поне част от него. Е сега там
Има едни лодки. И ежде се е качила тая кола. И да видим... Аре, варете, махайте се от такова. Бегайте, бегайте, бегайте. Ето там една лодка се вижда. Една лодка. И общо заето да е. И това беше всичко от мен. Абонирайте се за моя канал. Аз бях Emo791 BG. Абонирайте се за моя канал и до скоро. Скоро ще има нови клипове и чао!